На метри от пътя Пещера Брацигово скрити остават много стъпала, които водят към цял мемориален парк, изграден в памет на много хора, загинали в различни епохи и за различни каузи. Този мемориален парк обаче е недостъпен, затова доброволци се заеха да изчистят пътя до него. Иванка Колева е основният инициатор на доброволческата инициатива, в която с хода се включват съучениците и от випуск 72, завършили строителния техникум в Брацигово. Те имат трудната задача да изчистят от храстите и дърветата около 1 декар стъпала в местността Грамадите. Това е нашата памет и паметникът е посветен на 3 епохи. Хора са загивали за идея в името на свободен и щастлив живот и ние искаме да изчистим стълбището до подхода към паметника, да можем да се изкачваме и да им се покланяме. На каменни блокове са изписани имената на десетки брациговци от няколко поколения, които са загинали в различни исторически моменти. И дори някои от тях днес да са спорни, то паметта на жертвите трябва да се съхранява и да се помни всичко, което се е случило. Категорична е недялка, която не е родом от Брацигово, но познава местната история. Ценностната система беше в уважение и почет. Това беше. Няма някой, който от нас да си спомня да сме учени на лошо. Той е посветен на хора, които са дали живота си за тяхната идея. И нас най-малкото нещо, което е да очистим и да направим достъп до паметника, да може човек да се поклони, да дойде, да помисли, да погледа природата от високо. Въпреки че доброволците са вече в пенсионна възраст, те показаха завидно трудолюбие и само за няколко часа първите площадки на стълбите към паметника се разкриха. Днешния ден е само началото на това, което искат да направят и се надяват, че примерът им ще бъде заразителен, така че следващия път към тях да се присъединят още хора, а и по-млади от тях. А следващата цел е да се поправи и района около самия мемориален комплекс, който не е пощаден нито от времето, нито от набезите на хората.